Ето го Марти как крачи по линията на влакчето. Отиваш ли да купуваш билети, Марти? А? Как стане влакчето? Тати! Хай! Айде по коя ли? Ето по тази линия, мамо, върви. Ето по тази. Айде насам, насам да отидем да купим билети. Ето влакчето. Да, ето го там влакчето. И баба чака да се качи на влакчето. Да купим билети и баба да се качи. Айде. Ела. Тати! Тати вече купува билети. Ето. Хайде и ние да отидем. Да видим.